Здравейте! Днес ще ви покажа един от най-старите начини за приготвяне на риба. Изпечена в сол. Това е традиционна средиземноморска техника, която е била популярна и по нашето Черноморие. Каква риба да изберем? Искам да ви покажа как можете да приготвите това ястие с лаврак. Една вече доста популярна риба, която измести традиционната скумрия, може би и пастърва. В старите книги, които притежавам от преди 1930, има много рецепти с лаврак. С ципура не се сещам, но с лаврак има. Била е и ще бъде една от любимите ни риби. Как се обработва? Първо да покажа как се почиства лаврака за начинаещите, които искат да блеснат с първото си рибно ястие. Вземате лаврака и първо го очиствате от люспите. Най-лесно това става по техниката, която съм показвал многократно. В пликче. Или с нож стържите люспите, или с специалното ножче, което и аз ползвам. И пак ще го ползвам, за да ми е по-лесно. Но нещо много важно. Хубаво е преди да се вземете с почистването на рибата, да махнете перките и хрилете, защото при остъргването на люспите нараняванията са неизбежни. Много пъти ми се е случило и всеки път съм се проклинал. Затова сега спазвам това, което казвам. Следователно, вземам рибата, може с ножица, може и с нож да изрежа тези много остри перки. След това най-коварната перка е ето тази, гръбната. Особено тези остриета. Влизат надълбоко в пръстите и не знаете колко боли после. Сега остава ето тази перка. Тези може и после да ги срежем. Рибата е готова, слагаме в плика и махам люспите. Обръщам от другата страна и продължавам. Почистването на вътрешностите става най-лесно, като разпорим корема от към опашката. Ето така. И с ръка изваждаме вътрешностите. След това хващате хрилете и ги изтегляте. Ето този целият букет заминава в бокулка. Тук изчиствате кръвта. Измивате хубаво. Аз най-лесно използвам четка за зъби. Вземате четчица и потечаща вода. Ето така. Търкате и много лесно се изчиства. Можете с четка за зъби. Също става много лесно. Всичко това под струята с вода. На втората риба няма да почиствам перките. Ще ги оставя, но по същия начин през корема я почиствам и махам хрилете. Хрилете бихте могли да ги извадите и с ножица. Разтваряте и започвате да режете. Обаче на мен този метод ми е по-труден. Другия, разбира се, иска усилия, обаче по-лесно се изтеглят вътрешностите. Но да се върнем на тази, която аз предпочитам, почистена от перките. Ключово значение, запомнете го, ще се опитам да сложим и златен фон. Има предвид златни букви. Подсушавате много добре рибата. Добре е дори да я оставите поне за час в кухнята. Така както е, за да може да засъхне. Малко влага да остане, рибата е пресолена. Ето така. Вземате салфетки. Можете да махнете главата, тогава няма проблем за хрилете. Не е нужно да се мъчите. Аз обаче най-много обичам главата. Може да изглежда канибалско, обаче наистина там е най-вкусното месо. Специално при лаврак. Примерно на кефал главата не ми харесва, но на лаврака очите и бузите, колкото и да са малки, са деликатес, затова я оставям. Най-трудното е в историята – почистването и подсушаването. Започват по-лесните неща, само до някъде. Има две техники, за да се направи яденето. Едната е да се покрие рибата само с сол, обаче по-изискания метод и с по-добър резултат е когато се смеси белтък с морска сол. Използваме яйчен белтък. Той трябва да е разбит много добре. Все едно правим кекс от онези пухкавите.
С един белтък толкова пяна. Време е да сложа солта. Сложете повече сол, не я пестете, въпреки заледяванията. С ръце обърквам, за да се смеси добре белтък и морска сол. Това прави много твърда коричка, което е предпоставка за перфектното изпичане на рибата. Наистина по този начин имате равномерно изпечена риба. Не че съвременните фурни не я пекат правилно, обаче друго си е старата техника. Ще усетите колко много вкус има изпечения по този начин лаврак. Метода може да го ползвате и с пастърва, с ципура. Тук имате два варианта. Ако искате да блеснете пред гостите или семейството, можете да сложите хартия за печене, така че после лесно да извадите с нея рибата, да я сложите на дъската и да я разчупите. Време е да оформя канапе от морска сол. И сега, за перфектния вкус, ви препоръчвам да сложите 2 реза на лимон. Тук можете да добавите любимите си зелени подправки. Магданоз, копър, розмарин, риган, босилек, всяка една е подходяща за подправяне на риба. Аз разчитам в момента на натуралния вкус и на деликатния лимонов аромат, който ще се разнесе по време на печенето. И сега продължавам с нанасянето на солта. Трябва хубаво да покрием рибата. Опашката и да остане непокрита не е фатално, важно е самото рибно месо да бъде покрито по този начин. Така, за един средно голямо лаврак от 400 грама ви трябва половин килограм морска сол и един белтък. След като сме се справили с тази задача, печем. Естествено в умерено затоплена фурна, която предварително трябва да е загрята на 180 градуса. Ако все пак се притеснявате от соления лаврак, можете да го увиете в пергаментова хартия. Хартията трябва да е добре намокрена и изтръскана от капките вода. Тогава увивате рибата, слагате я в основата от сол и покривате с сол. Печете по същия начин. Рибите според големината се пекат между 30-45 минути, а най-големите екземпляри може да се наложи да се изпекат и за 1 час. Виждате и двата варианта. И с пергаментова хартия и натурално, така както е било някога. Сега ще прехвърля лаврака, за да го видим как изглежда и отвътре. С ножче почукваме, за да можем да откъртим солта. По този начин е хубаво да отстраните кожата, защото все пак тя е поела сол, но самото месо е достатъчно приятно подправено и осолено. Така че вие сами може да изберете, аз и така ще срежа през средата месото, за да ви го покажа. Ето сега и от филенцето вземам и опитвам. Ухай си на риба, така както трябва на море и на море. Превъзходна е. Превъзходна е, изключително финно е месото, нежно и прекрасно. Опитайте и ще видите колко по-различно ухае рибното месо, подготвено по този начин. Имаме още интересни рибни рецепти, които ще покажем в канала. Довиждане!